Министърът на младежта и спорта Красен Кралев връчи на баскетболния клуб за хора с увреждания София Балкан 20 инвалидни колички. Кралев обяви, че са били отделени 100 000 лева за закупуването на количките, които да бъдат с помощ на хората с увреждания, които практикуват баскетбол. На специално събитие в залата на Буба Баскет Тити Папазов. Президента на Федерацията по баскетбол Георги Глушков, както и в присъствието на министъра, количките бяха връчени на баскетболния клуб Балкан. След това започна пък и демонстративна среща, при която да бъдат изпробвани новите придобивки за хората с увреждания. Министър Кралев, чувствате ли се като чудотворец? Чудотворец не, трябва да сме малко по-скромни, защото това са публични средства, това са средства на българските данъкоплатци. Аз се чувствам щастлив, като гледам радостта на тия хора и се чувствам като човек, който си върши работа. И тези средства, които са ми предоставени да бъдат управлявани, смятам, че това са тези 100 000 лева, които ги дадохме за закупуването на колички, са най-правилно похарчените български средства на българските данъкоплатци, що се касае до програмата за хора с увреждания. Сами чухте какво казах момчетата, те не са вярвали, че ще получат такава подкрепа от държавата, което малко ме и натъжава, но се чувствам и горд за това, че отговорихме на техните очаквания. Много ще се радвам, ако кметовете и на другите градове, в които няма такива отбори, бъдат поощрени с този проект и така спомогнат също за създаването на такива отбори. Знаем, че има много хора с увреждания в България, които има нужда от една протегната ръка, имат нужда от подкрепа, обичат спорта, заслужават да бъдат интегрирани в спортното семейство и смятам, че сме в дълг към тези хора и съм така позитивен, че тази програма наистина ще има успех. Господин Папазов каза, че всичко се е случило буквално за месец. Означава ли това, че е въпрос на желание да се направи всичко това, дори не е как така на пари? Вижте, средствата не са много, нали, като говорим за 100 000 лева, за колички. Това не е инвестиция, която всяка година ще се повтаря. Съвсем спокойно може да осигуриме средства за още 2-3 отбора, за да се провежда това държавно първенство по баскетбол. Знаете, че баскетбол по принцип е един от социалните спортове. Нали? И интегрирам много хора, много български младежи обичат този спорт. И нека като има възможност те да развиват една програма за хора с увреждане, нека да ги подкрепим. Според мен всичко е въпрос на организация. Аз много пъти съм казвал, средствата в България са малко за спорт, категорично. Това няма никакво съмнение, но средствата, които се отделят, са функция на икономиката на дарена държава и трябва малко по-отговорно да подхождаме, като коментираме размера на публичните средства за спорт. Но винаги може при едно по-добро разпределение. Аз не съм убеден, че до момента би са били разпределени тези средства по най-добрия начин. Виждате, че нашия екип, откакто е поел ръководството на Министерството на младежта и спорта, прави всичко възможно, колкото и да са малко, да бъдат разпределени средствата по най-справедливия начин, така че да има най-добър ефект. Специално за програмите за хора с увреждане, ние смятаме, че не е най-важното медалите от международни състезания. Не е най-важно всичките средства до момента да отиват за подготовката на 10 елитни спортиста и да няма нищо за останалите, за масовия спорт. Основният ни ангажимент и дълг към тези хора е да създадеме условия в България, където хората с увреждане да могат да практикуват спортовете, да разшириме базата. Точно това не са всичките инвалиди в България, които желаят да спортуват. Нали всички сме наясно с това. Нека и кметовете да обърнат поглед към тях. Министерството, поне в момента показваме, че програмата, която създадохме за развитие на спорта с увреждане, така бележи много бърз напредък. Тази година за първи път дадохме средства, 100 000 лева за Федерацията по гребане, която иска да развива този спорт за хора с увреждане. Дадохме на Федерацията по канадска борба, в която там е изключително популярен този спорт сред хората с увреждане. Знаете, много лесно да бъде практикуван при различни видове проблеми, които имат хората. Конния спорт също получиха 40 000 лева. Това са проекти, които ние много внимателно ще мониторираме през тази година и бих поощрил още федерации да се включат с техни проекти, за да направят съоръженията достъпни за инвалидите и да
съответно да ги мотивират. Самите те трябва да, клубовете им, които участват в федерация, самите федерации трябва да мотивират повече хора с увреждания да участват в тези проекти, за да ги убедят, че нали, ние не сме, спортното семейство не е не е чуждо за тях. Нали? Ние ги имаме възможност да им дадем условия да се да тренират наравно с другите. Нека се възползват, защото те са пълноценни граждани на обществото и трябва да, да им се отдаде заслужено. Господин Кралев, аз малко извън темата. При малко си говорихме колко още квоти може да очаква България за Олимпиадата. Аз лично се надявам всички тези, които са се готвили да получат шанса да представляват България на Олимпиадата. Съжаление, няма как те да, всички да успеят. Знаете, че вече останаха много малко квалификационните турнири. Имаме, предполагам, че около 40, между 40 и 45 квоти съвсем спокойно може да, да разчитаме да... Да получим, има още турнири, този уикенд е много важно състезание за борците, това е последният шанс за получаване на квоти, там мисля, че може още 3-4 квоти да напълно в рамките на възможности не да ги постигнем, стига да могат да успеят да се мобилизират всички състезатели. Бокса има още няколко квалификационни турнира, съвсем скоро този месец световното първенство в Астана, Казахстан, където момичета ще могат да си и другите момичета, освен Станимира, ще могат да, си, да вземат квоти. Мъжете пък ще се бият в Баку в, през юни месец и началото на юли пък са вече WSB-сериите. Там е най-големия резерв. Но виждате, че те спортове, които са показали постоянство през годината и са работили там, където сме имали добри състезатели, те успяха да се реализират и да, да вземат квоти. Поздравявам ги всичките, нека да се концентрират. Трудно ще бъде на тази Олимпиада, никой не казва, че, че ще бъде леко. Конкуренцията е огромна. Знаете, че Олимпиадата е повече политика, отколкото спортно състезание. Трябва да се съобразяваме с това, но аз съм оптимист, защото виждам, че тези, които имат квоти, наистина се готвят, наистина се готвят сериозно и си имаме нашите шансове, ако имаме и малко късмет за всяко едно спортно състезание, знаете, да са живи и здрави първо, да няма контузии, оттам нататък аз мисля, че сме в добра кондиция целият олимпийски тим на България, да може да се представи достойно.